Така, Валкирия, Терминаторката и Шампионката. Това звездно трио гледахме за последен път на арената на фермата събота вечер по BTV. Големият финал се превърна в истински празник, не само защото Веселка грабна чека за 100 000 лева, но и защото трите финалистки в 8-я сезон показаха сила, спортменство и най-вече, че държат на приятелството си. За мен е истинско удоволствие да кажа добре дошли на две от героините на вечерта, рекордьорката по спечени дуели Камелия Кузнецова и Бентлито на фермата. Три, Валерия Дочева. Здравейте, обичата. Здравейте, господин Кадиев. Как се чувствате? Много добре. Добре. Липсва ли ви фермата? Вече? Малко. Да. В смисъл, това беше много отдавна, наистина. Ние всички знаят, това е снимано на запис, беше през лятото, така че ние доста отдавна сме, как да кажа, превключили на нашия нормален начин на живот. Добре, важно ли казваш малко, все пак ти липсва? Да, емоциите, които бяха вътре, приятелствата, както знаем всички, които създадохме, липсва. А доволни ли сте от вашето представяне в събота вечер? О, да. Само това ли? Само да. От какво сте доволни, от какво сте недоволни? Хубавото сега беше, че игрите вече бяха свършили и го нямаше това напрежение да очакваш как ще се представиш на игрите, докато знаем в третия сезон, тогава играехме финалните битки на живо. Тогава беше доста по-притеснително, отколкото сега. Ками? Аз съм доволна от цялостното ми представене. За това, което бях влязла вътре в фермата, аз си го постигнах. Бях много спокойна. Беше да докажа сама на себе си, че мога да се върна в добра спортна форма, да отслабна с 20 кг за може би 8 месеца. 20 кг? Да. И просто наистина да докажа сама на себе си, че мога и имам воля. Аз влязох. Това е най-егоистичното нещо, което съм правила в живота си. И си доволна. Много съм доволна. Интересно, ти не изглеждаш ли егоцентричен човек в ера? Бих казала, че аз не вярвам на телевизията и всичко, което се показва на телевизията, не би трябвало и хората да вярват. Така че това е един час, крайна сметка. Едно предаване, в което 24 часа трябва да се кондензира само един час, който е на екран. Не бих казала, че съм егоцентрична, просто бях много събрана. Не показах емоции, защото това е една игра. И аз осъзнавах, че това е една игра. Просто играех играта. Да, впечатляващо е, защото имаше, нали, много емоции във фермата. Нормално е. Валерия, ти също си поплака, много хора плакаха. Но ето, Камелия. Да, имам много голям. Издържа някакси. Да. Абсолютно, както му казваме, stone face. Да. Как се постига действително с такова хладнокръвие, така да кажем, и такова самодисциплиниране? Самодисциплина и самообладание. Просто с начинът ми на живот преди. През това, което съм преминала. Първо, като състезател, всичките състезания. Нали, те ти носят адреналин всеки един път, когато излезеш на арената или на терена. И някак си бях претръпнала от самото... Самия този адреналин бях претръпнала. Другото, което е социалната игра с хората вътре. Аз можех да се поставя в обувките на всеки един от тях. И да погледна от тяхната гледна точка. Защо казват това нещо? Или защо постъпват по този начин? Тоест намираше бързо логиката, така ли? Абсолютно, да. И наистина не бях емоционална. Бях рационална. Не емоционална. Понеже ти си рекордьорка в фермата, изобщо във всичките му сезони, жена, която е спечелила най-много битки, това какво ти дава като усещане, като самочувствие? Самочувствие и самоувереност, че мога да продължа със спорта в моят живот. Това е. Че си добра? Да. И искам просто да вдъхвам кураж и смелост на децата. Защото аз съм треньор, виждат в мен пример и затова наистина хандбалът в нашата държава не е много развит спорт. И така мога просто повече деца да привлека към този спорт. Да им покажа наистина, че хандбалът е един много комплексен спорт, който те учи на дисциплина. Ти направи една демонстрация. Именно. Валя, ти съжаляваш ли за нещо в сезона? Ако имаш възможност да върнеш времето назад, какво би изстрила, така да кажем, и какво би променила в играта си? Аз съм на мнение, че всяко нещо се случва с причина, така че не бих променила нищо. Нищо? Нищо. Всяко нещо, което се е случило, така е трябвало да бъде поради една или друга причина, да се вземеш поуките, изводите и да извлечеш най-доброто от ситуацията. А за себе си, къде намираш
да кажем, слабите си моменти, пропукванията, защото, нали, Камелия успя да покаже една друга игра, в която човек е самообладан наистина и контролираш се, докато ти в контраст не успя на всичките моменти да го направиш това нещо. Аз за първи път дадох така гласност на емоциите си, но пък повечето ми сълзи бяха от щастие. Имахме невероятни моменти. Аз в момента, в който прекрачах прага на фермата за финалът, просто бях толкова положително заредена. Тази емоция, която беше вътре, не мога да я сравня с нищо. И спрямо третия сезон, ако трябва да ги сравня двата сезона... Да, защото все пак участвах за втори път. Ти си малко ветеран. Когато излезнах от третия сезон, бях психически съсипана. Много тежко го преживях. 2 месеца почти не съм излизала от вкъщи. А припомни ни само защо така се случи тогава. Не, припомни за зрителите, които са минали години и все пак и сега. Ами, тогава беше... Може да не говорим за това. Добре. Щом не искаш, няма. Благодаря. Добре, Камелия, като говорим за промяна или за нещо човек, което иска да промени в играта си, ти би ли искала отношенията ти с Аксения да не се бяха развили по този начин? И някакси да беше се случило по-нормално, така да кажа. Би казала, както Вал твърди, всяко нещо се е случило с цел и причина. Аз от началото страшно много харесвах Аксения като мой съотборник. Виждах в нея силна жена, с която можем да играем играта и да стигнем много напред двете заедно, но в един отбор. Определено нейното държание в първите 2-3 седмици страшно много ме разочарова. Аз не очаквах от нея да се държи по този начин. С какво те разочарова най-много? С това, че отказваше да бъде съпричастна към отбора, отказваше да помага, не работеше толкова колкото можеше. Аз знаех, че тя може много повече. Тя после показа вече, тя направи трансформация, когато си смени отбора. Именно, точно така. И аз до ден днешен не знам дали това е вид игра или просто трудна адаптация към метеорологичните условия. Не го знам, наистина. С ръка на сърцето. Ние, хората, които гледаме, нали, анализатори и хора, фенове на предаването, които сме коментирали, наистина мислим, че Аксения не се чувстваше на мястото си в нейния си отбор. Беше подценявана и беше в някакъв смисъл потискана от играчите. Нали, включително и от тебе, включително и от Радо, включително и от други хора. И тя всъщност не можа да се, как да кажем, не можа да се покаже. Но като смени вече отбора, някакси отношението на старите беше друго към нея и тя там придоби вече, стана по-уверена и започва да си върши нещата. Има една българска поговорка, каквото почукало, такова се обадило. Нейното поведение в нашия отбор беше такова и ние имахме съответното отношение към нея. Кой запали войната? Не мисля, че е имало война, бих казала. И все пак, кой я запали? Не ми хареса, че тя ме обвини първата седмица, че аз съм стояла с силните на деня, с Калин и Иван именно. Когато работехме на покрива с Елена, тя беше човека, който ни обвини, че ние не работим и го правим просто да стоим близо до фермера на седмицата. И аз бях шокирана, когато това нещо го чух наистина в кръгът на истината. Добре, ако искате, сега точно бяхме свикнали, така се каже, с тихата война между Камелия и Аксения и болярката с американски паспорт направи изненадващ лупинг в отношенията им. Да си припомним. Аз съм много импулсивен човек. Действам на момента, казвам някои неща, които не се съжалявам по-късно за думите си, но харесвам те като жена. Не съм искала да те обидя по никакъв начин с въпроса ми от миналата седмица. А защо не си слага сутиен? А показва зърната си пред цяла България. Не я ли е срам, че е майка на 2 деца и има семейство? Това ли е правилният пример? Каме, много е противоречиво държанието, разбираш ли? Защото аз също съм импулсивна, обаче съм някакси малко по-категорична, когато харесвам или не харесвам някой. Прозвуча така, сякаш реално съм отишла по цици, нали пък. То не е баш така. Както и супер много ме дразнеше първите седмици, когато беше в нашия отбор. Но с течение на времето, както ти казваш, че не си държа на думата или когато харесвам един човек, после казвам, че не го харесвам. Хората нагаждаш се някакси и това не е спряно мен. Ми ето Иванчето сега ти го каза като пример за това, дето я подкрепеше на арената, пък после извън арената вече нещо там съвсем друго е станало. Не го казвам само аз. Добре. Така че замисли се и ти, и да, с Радо имаше това подобен казус. Казус, да, и затова искам да ти изясня.
Наистина не ми хареса нашия фалстарт. И искам да имаме втори шанс. След всичко, което сме казали една за друга, силните и истинските приятелства така се правят. Аз не мисля, че има чак такъв сблъсък на характер. Той е такъв скрит сблъсък. За сега още не е прераснал към по-сериозен. Ама ние няма какво се сблъскваме. Ти сега го съсипваш в момента. Няма. Затова ти казах, че този разговор ще остане тук. Не мисля, че бихме могли да бъдем приятелки. Това ми се струва отново, за пореден път, много лош ход от нейна страна. Супер несигурно я усещам. И лавира така, както ѝ е изгодно, за да може да се задържи тук. Ками, колко искрена беше в този разговор от 1 до 10? 10, може би 11. Стига бе. Да, и мога веднага да обясня защо. Валя се подсмихва. Вътре ние, новите надежди, влязохме като ние зайчета неопитни в едно реалити. С течение на времето аз започнах да усещам самата игра. Вижда хората. Няма да си лъжа и да си кривя душата. Повечето от тях наистина играеха. Най-вече от старите герои. И опитах да ги разбера. И тогава разбраха Ксения. За мен и моята теория е, че тя наистина влезе с тази идея, с тази цел, да има една градация в нейният образ и да бъде интересна, което няма нищо лошо. Аз си приех такава каквато е и исках да й се извиня. Защото аз не съм влязала в този формат фермата, да се карам с някой, да търся известност или да търся някакви облаги след самото предаване. Аз наистина исках да имам и ние истински взаимоотношения с всеки един човек вътре. Приятелски. Защото аз винаги имам план Б. Хващам се самолета и си прибирам в Америка. Не съм тук дошла да търся наистина известност. Много лошо започнаха нашите отношения с Аксения, защото тя ме нападна. Когато някой ме напада, аз съм лъвица и винаги има ответен удар. Няма да си спирам мълча, каквото и да е. Тогава започнах да я нападам за облеклото и вътре, за това, че не работеше достатъчно, скатаваше. Когато беше ратай, просто това ратайство беше феноменално. 5 часа доене на крава. И аз съм сигурна... Ма после на другите ратайства беше добре. Не, но аз съм сигурна, разбирате ли, тя е много силна, красива, борбена жена. Тя не го е направила, защото не може. Тя го направи, защото търсеше... търсеше известност, може би. Или търсеше да бъде интересна. А ти мислиш ли към този момент, Фонирада, че Аксения толкова бързо ще ти прости и ще те приеме? Не, в никакъв случай. Но аз просто бях преодоляла нашите различия вече. Разбирах нейната гледна точка и я приех. И просто исках да ѝ се извиня, да ми е чиста съвестта. Добре. Валя, отстрани тези взаимоотношения. Как изглеждаха? Наистина изглеждаше доста нагласено от страна на Ками. Няма как да си изкривя душата, но Аксения се промени, когато дойде при нас и според мен тя не играеше игра. Това Аксения е такава и в живота отвън. Аз имам удоволствието да съм с нея почти всеки ден, да съм я опознала вече. Са минали повече от 4 месеца, откакто е приключила фермата и ние сме в живота отвън. Така че това е Акси. Може да изглежда като актьорска игра понякога наистина, но според мен тя е истинска и е такава. Именно аз не я познавам в личния ти живот и щом Вал казва, че това е така, аз си вярвам на 100%. Добре, един удар под кръста. Ками, не беше ли жестоко да настана криенето на... Кое? Криенето на багажа на Ксения... Не бих казала, защото тя в този момент беше ратай. Тук хората и най-вече зрителите най-вероятно не са наясно, че когато си на ратайският бряг, ние имаме една мешка, в която имаш право да си вземеш каквито и да е дрехи и багаж. Ти нямаш право изначално да използваш всичко останало от твоя багаж. Нямаш право да го докосваш. Когато отиваш на ратайския бряг, имаш мешка и използваш само нея, докато си ратай. Де-факто това криене на багаж беше... наказание, което тя дори нямаше как да се използва дрехите от този багаж. Ема спален чувал на минус... Да, спален чувал на минусови градуси. Единствено за одялото наистина страшно много съжалявам и беше голяма грешка, но тогава мислехме емоционално. Ема чакай сега, ти нали си, да си вика, спортиш човек, хладнокръвен човек, разумен човек, логичен човек. Да. Как в един такъв критичен момент
няма как да ти е обягнало някакси, ти се пак, нали, си самосъзната жена. Казала... Няма как да ти обягне този наистина много деликатен момент, в който знаеш би... какво ще стане. Може би го отделям на факта, че мен метеорологичните условия никога не са ми били пречка и не съм се чувствала некомфортно, на студ, на глад. Не ли отмъщение? Не, в никакъв случай не е отмъщение. Другото, което е, ние в този момент да, все, още, да все още спяхме на земята, на студа, на пръста. А когато беше на Ратайският бряг, всички ратаи спяха на бали от сено, които са доста високи и ти имаш завет от всякъде. И не знам, някак си абсолютно съм била в грешка да вземем одеялото. Това е огромна грешка и аз съжалявам за това нещо, но няма как да върна времето назад. Ние всички сме хора и грешим. Важното е да осъзнаеш грешката си и да кажеш съжалявам след това. Да поискаш от прошка. От една страна, да. Но това беше кънинг, както му викат американците. Да. Кънинг беше. Да, признавам, това беше грешка. Добре. Валя, ти предполагаш също. Естествено. Сега, Валерия също си имаше своите критични моменти, разбира се, във фермата, а заради един от тях проля много сълзи. Да си припомни. Чули бе, Валя, присъл бе, моля се. Какво правиш, бе, Гечо, бе? Ти ненормалните хора. Ево човека срещу тебе. Тъпа, да няма да стрелям, че как не знаеш, че мога кръвне автомобил само? Как сте ненормални такива хора? Хората ви разправят, половин час не обясня. Цивите на да ме удряш. Малко да се контролираме. Не, малко се контролирайте. Как ще ме удряш? Той нормален ли е? Къде те удари? Къде те удари? Какво направи? Да. И да не съм ненормален, вие сте ненормални. Гечо, може ли такова сега? Не съм във бързината, представяш, че той гръмни само. Стига да е, в крайна сметка сега... Няма в крайна сметка, в крайна сметка... Абе, изпълняйте инструктажа, бе, хора, бъдете си ръзи, бе. Не, по спокоен начин да го беше казал. Бе, каква да го кажат? Тя да ги отдига пушката си. Не удари пушката, се отрадаш, бе. Бях над нея по-далеко, само се преседнах и удари по ръката на свали пушка. Не дигай пушката, спри се, бе. Тая постъпка ми загуби цялото уважение. Не може да вдигнеш ръка на жена. Това е ужас. Малка, извинявай, ако съм те наранил моето момиче, но с оръжие, не дей си прави етапи. Моля ви се, казава човек и 10 пъти го повтори. Да, това, ако беше ударил, направо ще направя такъв проблем. И панаир ти как се сдържа, не знам. Ако продукцията смята, че наистина това е прекрачило някаква граница и се намеси, ще съм благодарна, тъй като... Защото аз не съм първата. Всички други са били нападани вербално. В момента се стигна и до малко физически, защото нали, не мога да кажа, че било някакъв страшен удар, но все пак си беше удар. Затова, че мисля, че трябва да се предприемат някакви мерки, за да може Гечо да си даде реална представа, че той наистина прекрачва границата, защото чувайки го от моята уста или от на някоя жена, той няма да каже нищо. Ти дали квалифицираш това, което е направил Гечо като удар или го квалифицираш като неуместно поведение и замахване, защото ако ти кажеш, че това е било удар, продукцията по правилата, които вие всички познавате, ще е длъжна да дисквалифицира Гечо. За мен си беше удар, но мисля, че го е направил вследствие на... без да го мисли. Просто, нали знаете, понякога просто пада пердето, правиш нещо без да мислиш. Вау, бъди силна и кажи това, което мислиш, наистина. Не кажи, че го откровено, ето, това е, няма шеку, че го... това е, няма проблеми. Събирам се багажа и стръгвам, няма никакъв проблем. Че... На мен не ми остава абсолютно нищо друго, освен с огромно съжаление да кажа, че Гечо ще трябва да напусне фермата. Може ли аз да си тръгна? Тега, бе, момиче, не имаш никаква жена, бе. Преценил съм, направил съм го. Поем си отговорността. Насладих се колкото толкова, забавлявах се. Ако съм обидил някой, извинявайте. Можеш да си свалиш снимката и да отидеш да си събереш багаж. Аз ти простих още тогава, когато прекрачи прага на изхода на фермата. Единствено се надявам след края на това предаване да се прегърнем и да се простим. Валя, ти за първи път гледаш тази сцена? Да, истината е, че аз знаех кога ще се издаде това по телевизията. Ох, направо се разтрепери гласа, като го гледах. И да, за първ път гледам какво се е случило точно, какво съм казала, как съм реагирала. Беше ме страх да го видя. Защо? Защото знаех, че няма да бъда правилно разбрана от зрителите.
А ти правилно разбрали ситуацията? За себе си? Ами, че ситуацията беше доста по-дълга. Факт е, че удар имаше. Тогава така съм го усетила, тогава така реагирах импулсивно. Имам удоволствието да познавам Гечо и от моя трети сезон. Той винаги е бил в конфликт с жените, никога с мен. Не знам защо се случи това, разбирам и него. Той реагира понякога без да мисли, просто... Ох, много ми е трудно. В конкретната ситуация Гечо реагира, според мен, абсолютно инстинктивно, защото нали, тук става въпрос за оръжие. Така е. Гечо сами има много опит с оръжията, той е ловец и сто други неща. И когато видя, че ти нали, държиш оръжието по неправилен начин, просто съвсем инстинктивно те тупна и да, нали, да те предупреди да го дадеш надолу, както като дете, ако щеш, както в живота, ако ти имаш дете и ходите не, и то направи нали, нещо, което не трябва да прави, ти ще го тупнеш лекичко, без да влагаш в това агресия или злоба. Просто ще го тупнеш и му кажеш, какво правиш. Това направи Гечо, според мене. Може да е било така. А не защото иска да, физически да ти посегне. Подкрепям те в това, което казваш. Въпросът е, че аз... Ситуацията се случва за няколко секунди. Аз не мога да почна да мисля, ако дали кажа... Дали другите ти повлияха? Точно това искам да кажа. Аз не мога да мисля в една секунда да кажа, използвайки думата удар, Боже, в договора пише, че ако кажеш, че е удар, той може да се тръгне. Аз това няма как да се сетя за една секунда. Аз го казвам, защото така го усещам на момента. След това ясно се вижда, че съжалявам. Аз до ден днешен мисля, че Гечо заради тази постъпка не трябваше да напуска фермата и това ще го твърдя винаги. Простихте ли си? Мисля, че... В живота. Мисля, че се простихме. Два пъти сме се видяли. Със сигурност, всеки път, когато се видим, и на двамата в съзнанието ще ни изниква тази ситуация, но поне ще запазим добрия тон и уважение. Добре. А кое ти беше по-тежко, Валче, да изкара 48 часа в затвора или инцидента с Гечо? Е, разбира се, че инцидента с Гечо. Сега, така го гледаш, а тогава? Тогава затвора беше непосредствено след ситуацията с Гечо. При мен просто в рамките на 10 дни се случиха толкова много емоционални неща. И оставайки вътре сама за 48 часа, аз имах възможността да мисля, да премислям всичко, което се беше случило. И това ми тежеше адски много, защото тази ситуация с Гечо ми се въртеше постоянно в главата. Вътре си сам. Те отидаха да берат череши. Това ме съсипа тотално, колкото и смешно да звучи отстрани. Това, че те напуснаха прага на фермата и отиват някъде да се забавляват и изпитват след два месеца някаква коренно различна емоция. И ти пропускаш всичко това? А мен ми се случва за втори път. Да. В моя сезон отново всички отидоха на фермерски пазар. Да. Само аз и Станислав си останахме във фермата. Повярвайте ми, много е тежко. На моралния тест, защото няма много време, има много неща. На моралния тест тогава Лили не вдигна ръка, когато трябваше нали, да те отмени. Не знам, този момент... Това не е вярно, според мен. Нямаше човек, който да не беше вдигнал ръка. Лили не вдигна ръка? Нямаше човек, който да не вдигне ръка. Поне това видяхме, че Лили не вдигна. Може би това е било ъгъла на камерата, но нямаше човек, който не беше вдигнал ръка. Ти мислиш, че Лили си е вдигнал? Абсолютно всеки един на 100% вдигна ръка да отмени вал вътре в къщата. А ти би ли влязла в къщата на място на Бели? Разбира се. Добре. Значи, това казус... Няма казус тук. А пък ако Хепи Ванче беше на мястото... Няма никакво значение. Всеки един, който и да е бил вътре, ние наистина играхме вече отборно там. Това е човещина. Всеки един би учешъл на неговото място вътре в къщата. Да, но Хепи избягваше до последно. Какво избягваше? Еми някакси да поеме тая инициатива и с тебе се дразнеше непрекъснато тя. Нали, в много ситуации, в различни морални, етически казуси. Да, така е. Аз единствено мога да кажа, че съм разочарована от епитетите, които използва тя вътре във фермата. Нищо повече. За мен госпожица Илиева беше издигната на пиедестал в моите очи, защото аз съм човек, който наистина харесва силните жени и имах много големи очаквания. И това беше моят проблем. Просто наистина имах страшно много големи очаквания към нея.
Добре, Валче, ти с 100 000 лева, които ти се за втори път изплъзва, така да се каже, в опит за тях, разбира се, искаш ги спечелиш да си осъществиш една своя мечта, да си направиш зала за тренировки, тъй като сега ги нямаш тези пари, нали, от фермата. Как мислиш да се случи тази твоя страст, някакси твоя визия? Аз наистина успях да взема от фермата това, което исках. Тъй като смених града, заминах за Бургас, там никой не ме познаваше. В момента това се промени. Сега трябва да сменеш пак града. Не, стига това. Дадох гласност на това, което правя. Съвсем скоро, преди 2 седмици, стартирах да се занимавам с малки гимнастички. Искам да ви кажа, че съм толкова щастлива. В рамките на 3 тренировки залата прилива. Имам над 50 деца. Интересът е огромен. Браво. Това ми прави изключително щастлива. Да, ще ми бъде по-трудно, тъй като за да създадеш нещо подобно се изисква доста средства. Но вярвам, че ще се справя. Браво, Валче. Финален въпрос към Камелия. Америка или България? И двете. Не си взела категорично решение? Не, нямам намерение да вземам такова решение. Кога ще тръгваш за Америка? Най-вероятно март трябва да отида да се върна само за малко, но в никакъв случай няма да остана да живея там. Добре, чудесно. Благодаря ви за това гостуване. Пожелавам ви успех. Добър час. Беше интересно да ви гледаме как воювате със себе си и с цялата игра, нали, образно казано. А ви, уважаеми зрители, вижте една кратка реклама. След това се връщаме в студиото, защото продължаваме с интересните теми и гости.